Трябва в професионалния спорт да се преодолееш и да преодолееш и болката, и мързела, и всичко. За 2 минути и половина трябва да излезем и да не се обърка нищо. Е, чакай сега. Излизате, правите и печелите. Политика ли някаква има в тази работа? Не. Имало ли ансамбъл, от който е било страх? Как ще се представя днес, примерно? Тия са много са добри, примерно. Рускините, шведките. На състезание ли да ни е било страх? Не бе навънка в боксовата зала. Не, смисъл. Ти ако я видя тази фасансьора. Ами естествено, че сме имали конкурентки, които сме знаели, че да, могат да се наредят пред нас. Защото толкова ти не изглеждаше баш така. Знам ли? Като цяло да ни е страх, ние нямаме пряк противник в спорта и трябва да знаем, че ние сме си заложили най-високата оценка, даже от рускините няколко пъти по-висока от тяхната. Видяхте ли бе? И да си ги изпълним нещата. Така сте страх от самия от себе си, обзето да. Ще изляза ли да се изпълня всичко, което да, трябва? Да, дали психически ще се справим ние, дали ще издържим ние, не от противника. Викаш, вие знаете, че ако вие си направите нещата, те са безсилни. Точно така. Нещо такова беше. Да, за какво толкова? Да, нещо такова. То стана ясно за всички това нещо в началото. За мен това е страшно напрежение. Аз изпълням случая с Цвети в Израел, ако не в... Да, в май в Израел, в който тя се отказа. И там какви са били проблемите, то вече после почнаха едва ли не Netflix документари ще направят вече за това. Но толкова ли е това напрежение? Толкова силно ли е? Така ли го чувствахте вие? Напрежението ами на Олимпиада? Ние усещаме, че за 2 минути и половина трябва да излезем и да не се обърка нищо, защото нещо малко обърка ли се, това е малко всичко или нищо. Ние излизаме и трябва сега да се случи това нещо. И особено на Олимпиадата, нали всички състезания преди това, е нищо и тук да не стане, е подсъзнателно и тук да не стане. Важното е Олимпиадата, докато там сега излизаш и 2 минути и половина да, трябва това всичко да е перфектно и то не зависиш само ти от своите действия и не само екипа ти, а и още 4 човека и целият екип и цялата държава, която те гледа и е доста отговорно, да. И каква е йерархията? Питах ви преди малко, ама и за хората да кажем. Кое е най-важното да спечелите? Сега от твоите думи разбрах, че уния 2 минути на Олимпиадата, те са топа на кариерата. Да. Но как бихте ги степенували? Примерно регионално. Софийско. Софийско, републиканско. И как бихте ги степенували? Значи през годината има много, има серия световни купи. О. Тоест те са редовните състезания, където се събират отборите. Най-често е за проверка. И се казва световна купа, защото могат да участват абсолютно всички от цял свят. Да. Няма ограничения от Европа или от Азия или от където и да е. Иначе не е. То звучи малко като световно първенство и те хората да го бъркат. Аз съм сигурен, че това е световното. Ами в някои спортове не е така. Световното участват същите отбори. Да, то е същото. То си е същото. Да, просто ранка не е такъв, да. Да. След което е европейско първенство, световно първенство, които са състезания поведнъж годината. Да. И Олимпийските игри са веднъж на 4 години, в нашия случай на 5. За Олимпийските знам. Да. Във вашия случай? На 5 години. Защото? COVID. А, така. И тия 2 минути и половина трябва да излезеш и да не си мислиш, че са ти решаващи за цялата въобще кариера. Въобще не мислиш, че целият ти живот зависи от ти. Трябва да се правиш, че просто излезеш на още една тренировка. Да. Не само ако си мислиш, наистина това са 2 минути и половина, които си живиш цялата ми кариера, няма да се получи. Трябва да се изолираш от това, което си случва. И аз винаги им говоря преди да излезем и просто гледах да казвам същите неща, както на всяка една световна купа, за да не се напрягаме, да не се напрягаме, всичко да е спокойно. Да не е нещо по-различно да го мислим. Чак толкова. Даже като гледахме записите от Олимпиадата после, вече викам, ей, гледахме на хилени, излизаме се. Да, нищо работа. Аз си беше наистина напрежение. Смисъл, знаеш, че това е край. Аз си знаех и, че сме че водим преди последното съчетание и това някакси пак така малко ми дойде, нали? Ти разбра случайно, без да искаш. Как така случайно разбра?
Ами има едни телевизори. Да, които така случайно ми мина погледа на руската оценка, докато се чакаха. Съвсем случайно видях, че имат по-малко от нас. И се правят, че никога не сядат така. Там е така. Да, защото имаме две съчетания, нали? Да. И сбора от двете оценки, нали, определя класирането. Да. И съответно трябва и двете да ги изиграеш, като всяко излизане на килима си е, нали, ново напрежение. Ние се бяхме разбрали да не гледаме след първото съчетание. А, то си е ваша отговорка това. Нали, какво се случва, за да не се разсейваме. Защото и вече отговорността става още по-голяма, защото знаеш, че трябва да защитаваш първото място. Еми, тя го защитила. Аз не казах на никого. Тя се защитила. Тя не каза да. Аз се справих с това напрежение. Служи още да нагърва. Да, е още по-интересно и видях, че води. И само трябваше да се изиграем това съчетание и виждах как можем да станем олимпийски шампионки, колкото и да е сложно в нашия спорт, поради ред причини. И стана. Е, чакай сега. Излизате, правите и печелите. Политика ли някаква има в тази работа? Кой трябва да искате да кажете, че... Е, спорта ни е много, много субективен спорт. Има всичко почти зави... Не всичко, но голяма, до голяма степен нещата зависят и от съдиите. А какви са тия, бе? Как се казват? Къде е комисията? Бой Михайлов ли има директор на ти? Съдийската комисия. В УЕФА? Къде да ги търса? Как така? Искаш да ми кажеш, че има политика в това, кое ще изберат за първо място. И си рече, ако сме сега в такава лабилна ситуация, като е света и отидете сега на Олимпиада и да кажем там за подиума се борите с Украина, има ли вариант те да имат повече точки за тази работа? Защото да подкрепиме Украина. Ами като цяло, би не мисля, че точно в конкретната ситуация би повлияло чак до такава степен, но като цяло да, всяка държава си има съдийско лоби и трябва да си силен както на терена, така и на съдийската маса, защото ги има и договорките при всички положения. Случвало ни се на нас да си представим всичко точно както е заложено, да знаем, че заслужаваме златото, и да останем трети. Не, истинска просто история. Не е спорт, който да е като лека атлетика или като плуване, който можеш с хронометър да отмериш кой е най-бързия или да имаш пряк противник, който да се вижда кой побеждава, нали? Въпреки, че при нас и с хронометъра ни бяха ни наказали 20, защото сме играли повече, а ние бяхме играли точно колкото трябва. Не, те трябва си пътката, и всъщност получим. На Олимпиадата играхме всички съчетания са по 2.30, нашето беше 2.27, за да докажем, че няма шанс да ни... Бяхме се намъскали имахме 3 минути за още неща. 3 секунди за още неща, но... Кажете ми тогава за тия... Ще я кажа, уркшопове. Мастер-косет. Кажете ми, как хрумна това? Как дойде това? В Ню Бояна имахте... Да. Ами... Това, тези мастер-класове отказали се гимнастички, се правят доста често, не само в България, и в чужбина. И не само отказали се. Да. Да. И това представлява една тренировка с деца, на която те се записват, идват сутринта, ние ги тренираме, показваме им различни неща с уреди, наша загрявка, медалите от Олимпиадата, имаме и като фен среща, разговор, на който ни задава въпроси. Мотивационна среща, да. Но като цяло до сега винаги се е правило от индивидуални гимнастички. Ние сме, мисля, че първият отбор, който направи и организира мастер-клас като отбор. Вие сте първи по всичко, това е ясно. Това е ясно. Просто, какво питат децата? Нали, изключваме... Те имат много интересни въпроси. Между другата форма винаги се започва с кой е любим етюрът, любимо трико и любимо съчетание. Но нататък влизат в едни въпроси, които да. Можете ли да поемате критика, защото аз не. Ни пита едно детенце. Да, имат много интересни въпроси, по които и ти се замисляш и всъщност знаеш отговора, но не знаеш, че го знаеш. Да, много често питат искали ли сте се да се откажете, защото нали, явно минават през някакви неща. Как се справяте, ако треньорката ви се сърди или... Ако ви мързи, да, също са ни питали. Всякакви неща са ни питали. Ребята, отговорете ми, всички такива. И какво става, ако ви мързи, верно? Няма да те мързи. Какво става? Не ставате шампиони. Не може да те мързи. Нямаш право да те мързи просто. С
Защото е петък, ние сме 15. Всеки има някой ден, в който става некриво или не се чувства добре, или е много преуморен, обаче всяка, ако си обръща внимание на това, всеки ден някой няма нещо да му е наред, затова просто... А ние също сме хора, нас също може да ни мързи, но тук трябва в професионалния спорт да се преодолееш и да преодолееш и болката, и мързела, и всичко. Иначе всяка една от нас я е мързяла и това го обясняваме и на децата, че не трябва да го мислят като се едно... Аз няма да стана, защото ме мързи. Не, просто трябва да го преодолееш. А нормално е да те мързи. Да, както и преди състезания, не много често питат, страх ли ви е. Няма как да го няма вълнението и притеснението, при положение, че ти си работил цял живот за нещо. Или дори да си работил една година за нещо. Няма как да не се вълнуваш какво ще покажеш. Трябва да си идиот. Не трябва да се притесняваш от това, че те е страх. Да. Защото те, когато ги е страх и си мислят край нищо няма да направя, всички това ни е нещо страх. Нормално, това е нещо нормално, ти трябва да знаеш, че нещо. Излизайки на терена, нормално е да се вълнуваш и просто си правиш нещата по този начин.